а от София към Париж с традиционен пикник в парижското предградие Моранвилие, посветен на светите братя Кирил и Методий и тяхното дело, българската общност във френската столица отбелязва Деня на славянската писменност и култура. Пет български училища в Париж пазят българските култура и език на стотици километри от страната ни. Първото от тях, Кирил и Методий, съществува вече 18 години. Разширихме много дейността. Ако имаме над 200 ученици присъствено, имаме над 100 ученици дистанционно. Така че развиваме се и все в тази посока търсим смисъла. Език не се учи без досег до културата. 17-годишният Александър учи от първи клас във Франция, но за всички тези години отвъд граница пази любовта към родния език. За мен българското училище е добър начин да запазим нашия роден и майчин език българския и да запазим и нашата култура. В българското училище Иван Вазов, което наскоро отбеляза 10-я си рожден ден с изпълнение на артисти от България, учителите всеки ден работят, за да запазят българския език. Българският език се изучава специално в часовете по български език и литература, история и география на България. И също така нашите деца участват в много международни конкурси за литературни произведения, фотография, песни, рисунки. Това са все форми за изява, при които те общуват на български, прилагат на български. Сред гостите на тържеството беше и българската писателка Здравка Евтимова, председател на журито на международния литературен конкурс «Вълшебното перо», което учебното заведение организира. Отправят и предизвикателство към всички българи по света за 24 май в рамките на 24 часа да направят рекорд по гледане на песента «Вазовчета», чийто текст е създаден от ученици на училището.